Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. Днес в Пътят ви срещаме с един лечител, който за мнозина е познат, но други ще научат за него точно от нашето предаване. На гости в студиото ни са лечителят Кръстю Ангелов, спортният менеджер Виктор Кирков и архитект Надежда Соколова. Здравейте, добре дошли сте в студиото на ТВ1. Здравейте, господин. Много се радвам, че приехте нашата покана и че ще направим това предаване заедно с вас. Специално благодаря на Виктор, който ми отвори очите и ми посочи пътя към Кръстю Ангелов. Специални благодарности за това. Господин Ангелов, как е правилно да ви наричам и как искате да ви приемат хората? Лечител, учител, духовен водач, гуру? Винаги съм искал да ме наричат приятел. Най-доброто нещо за мен е било приятелството и откровеността един към друг, за да се помагаме. Надявам се след това предаване да станем приятели и от нашите зрители много от тях да ви станат приятели. Аз вярвам, че вече сме приятели. Имам чувството, както с Вали Миков, когато се срещнахме, Виктор каза, запознайте се. Аз казах, не отдавна се познавам и се прегърнахме и се седнахме на масата. Така че за мен аз ви чувствам много близки, защото първите ми впечатления бяха и за господин Ковачев, и за вас, пък и за момчетата, които са тук в студиото, които работят. Ми прекрасни. Просто на душата се отразявам много леко. Вярвам, че и на вас така ви действа. Много ви благодаря за това, което казахте. И се радвам, отново повтарям, радвам се на тази наша среща. Къде е началото на вашето учение, на вашия път към духовността? Ако говорим за начало, то има много далечни времена, да не кажем столетия, хилядолетия и така нататък, защото, както винаги съм казвал, че Земята е едно огромно училище. Училището не може да свърши с един учебен час или с един клас първи, или втори, трети и така нататък. Тъй като тази земя е едно училище и то истинско училище, както останалите училища. И на тази земя слизат и се раждат учители. Все още на земята това, което говоря, не е толкова запознат народа и за това чувствам и доста трудности. Но и ни от учителите, които слизат на земята, това са Кирил, Методи, Нютон, Архимед, Джонатан Асов. Исус, за който аз говоря, не е човека, който говорят храмовете във всичките му форми, защото религиите и това, което са създали като учение, като Библия, като Тора, като Китап и Акдас, най-святата книга на бахаите, самия Коран, това са книги, написани все още от деца, от легенди, предадени от човек на човек. А това, което носят учителите от небесата, те носят точните науки, като математиката и физиката и всичко това, което слиза. Защото нали трябва Бог да даде на този свят развитие и затова има и едно етапно подаване на тези познания. За да бъдеш Нютон, за да бъдеш Кирил и Методи, за да бъдеш Исус или Мохамед или Моисей, ти трябва да си минал през това училище. Тази планета е най-ниско развитата планета от всички останали планети в галактиката. И тук учителите, които слизат, както са известни като Христос, защото Христос означава учител, човек, който е възкръснал със свободено съзнание, който е изучил материята, която трябва да слезе и да предаде на хората с точност, за да може те да имат правилно развитие. Тези учители не са гадатели, те са преподаватели. И те не работят за религиите, за партиите, а работят за творенията на Бога, което означава работят за славата на Бога. Така че аз съм се родил с познанията, но за да свикна в условията на новия си живот, който в момента имам, аз трябва да мина на адаптация и да мина една проверка в учението в 2000-та година, какво представляват
духовните организации, какви са тяхните учения, по какъв начин се развиват, какво преподават на хората. И трябваше да мина 10 годишен етап на проверка на тези познания на всички тези религии и започнах да търся, така ли се каже, моето спасение. И тогава тръгнах, естествено, щом търсих. Какво провокира търсенето? Да, провокира го тъй нареченото психическо появяване на мисли, които ми безпокояха, някои ми радваха. И после се явяваха различни болки в различни части на тялото. Аз не се чувствах болен, но ставаше нещо, което аз не разбирах. И точно това ме провокира. Къде да открия, кой да ме научи, кой да ми каже какво става с мене? Естествено, посегнах първо към бабичките, които леят куршум. Оттам към църквите, към гадателите. Стигнах и до Ванга, минах през много ходжи, минах през тибетски и други хора, които идваха тук в София. Вие сте от Сакарския край. Има ли там много такива жени, които леят куршум, които гадаят? Да, много, през много такива минах. Много куршуми носих, много восъци, карти таро, лежах по гробове. Каквото ми кажеха, къпих се със светени води, спях в манастири, в джими и така нататък. Естествено, щом отидеш при един човек, трябва да изпълниш това, което той ти казва. Щом искаш от него нещо, значи трябва и да го слушаш. И аз бях изпълнителен през тези 10 години, но когато тръгнах, бях 76-80 кг, а в края бях 35-40 кг. На какво се дължеше това? Моля? На какво се дължеше това? Ами, тази понеже, загуба на тегло? Когато ходих при тези хора, не те ми храниха, те вземаха от мене. Аз исках от тях нещо да ме научат, но те не знаеха, защото когато отидеш в едно училище при един математик да те научи да четеш, да пишеш там, да смяташ по математика, примерно, той ще започне от 1 до 10 и така нататък, както му е реда. А тук направо с куршума, с восъка, с свещите, с иконите. И аз не можах да науча от нито един от тези хора каква е причината за това, което се случва в мене. И го научах от този, за когото говоря до ден днешен. Но тези 10 години ми бяха необходими, за да се адаптирам и да натрупам познания в днешно време, не в минали животи, защото ние трябва да изпълняваме програмата на този ден, на този век. Добре. Ще ни разкажете по-подробно за всичко, което се случва оттам нататък. Само да включа и другите ни гости в разговора и да ви попитам и двамата. Вие къде по пътя си срещнахте господин Ангелов? Как го намерихте? Какво вас ви отведе на неговия път? Нашето предаване се казва Пътят и аз винаги питам за пътя на гостите. Наистина е много тематично като заглавие. За мен докосването до неговото учение започна от Фейсбук. До тогава бях търсила отговорите в много места, на много места, на различни духовни теории и учения. Била съм изключително ревностна християнка. Интересувала съм се от духовните учения на йога. Била съм, вече не сте? Или нещо се е променило? Промени се много от както се запознах с господин Кръстьо Ангелов. Но нека да започна с това как стигнах до това да се поинтересувам. Добре, давайте. В този момент се намирах в етап от живота си, в който не се чувствах физически и психически добре. И търсех по същия начин отговорите на основни въпроси. Не съм потърсил господин Ангел, защото имам конкретен физически проблем, а защото търсех отговор на тези основни въпроси. И така се случи, че чрез него един основен физически проблем ме напусна. Не съм го питала, не съм го търсила, но така се получи. И от тогава насам се интересувам от неговото учение и доколко то помага на хората, доколко ние сами си помагаме, какво означава пътят. Да. Добре, при Виктор. Ами, аз попаднах съвсем случайно на негово телевизионно участие.
което беше озаглавено «Човекът, който говори с Бог». Естествено, такова заглавие привлича вниманието. Изгледах с интерес предаването и установих, че нещата, за които господин Ангелов говори, напълно съвпадат с моята гледна точка за живота. Аз също съм имал своите духовни търсения от много дълъг период от време. Кръстен съм, припознавал съм се в известна степен като християнин, като част от една социална общност, която има определени етични норми, да кажем. Но съм имал постоянно търсенията в индийската книжнина, Веди, Пурани, Упанишади, Бхагавадгита, Космогония на Розенкройцере, теософски учения, чел съм и Дънов. И в този период от време аз не намирах точно това, което търсех, не намирах точните ясни отговори, които имах нужда да чуя. И тогава попаднах случайно, защото няма нищо случайно в този живот. Казано е, че човек, когато е готов, учителите тогава идват при него. Намерих господин Ангелов в социалните мрежи, започнах да следя нещата, които пише. Едно нещо, с което не бях съгласен, той персонифицираше злото в своите неща, които пишеше. Впоследствие се оказа, че просто не съм разбрал правилно и начина, по който го е предавал, то е било за друг тип хора. И в този момент реших да се свържа с него и да коментираме нещата, по които той пише. Покани ме на гости при него в Срем. Отидох в Срем. Една вечер останахме да поговорим до късно и тогава реших да го попитам на какво, защото съм наясно, аз тогава имах алергия към най-различни хранителни продукти, към полени и го попитах, защото зная, че алергията е автоимунно заболяване и съм абсолютно убеден, че причината е някъде в мен. И го попитах къде е тази причина, за да мога да променя нещата. Той каза, че не знае къде е причината, но вече я нямам тази алергия. Факт от тогава мога да ям ябълки, ядки и всякакви неща, към които тогава бях алергичен. Впоследствие се е случило, както миналата година се случи. Имах друг здравословен проблем, хроничен, защото аз напоследък, последните, да кажем, 15 години, аз не употребявам никакви медикаменти. Чувствам се здрав и нещата, с които имам проблеми, те са хронични от много дълъг период от време. Обадих се на господин Ангелов. Пак ли каза, вече го няма този проблем? Не ми го каза, но каза, че ще се оправи. Факт, до един ден ми мина този проблем. Беше само един телефонен разговор. Ама с такива примери започвам да си мисля, че сте магиосник. Не е така. Магиите ги прави Бог чрез мене. Виктор е добро момче. Той е културен човек. Еродиран, както и Надежда. Те са ми така едни от любимците. Не, че другите ги мразали нещо друго, но тяхното любопитство да научат нещо повече и го правят по един много деликатен начин в тяхния си стил. И точно това ме привлича към тях. И тяхната любов към мен е любовта към Бога. Естествено, за това получават. Не всички получават еднакво. Защото когато отидеш при един хлебар и се отнасяш добре с него, той винаги ще вземе един хляб, който не е напукан, е хубав. Другите ще кажат, ма защо на него? Ми Бог така е решил. Защото на земята хората трябва да знаят, че могат да израснат и да се развиват само чрез хората. Ако желаете, може да ни разкажете конкретно какво се случва в онези 10 години, къде сте започнали да търсите отговор на въпросите, които сте си задавали. Ако не, аз ви питам, смятате ли, че имате предопределеност да помагате на хората? Аз не само смятам. Моето раждане е предвидено от, както аз казвам, от Министерството на образованието, науката, културата и така нататък. Това е едно небесно Министерство на образованието. И оттам се пращат учителите във всички планети в галактиката. Това не е Райчо Петко Якан, както някои говорят, извънземници каснани тук, отишли там. Това са деца, които се обясняват помежду си неща. Тук става въпрос за нещо много сериозно, за развитието на една цивилизация и няма как да се развиваме, когато нямаме познания.
И затова Бог във всяка епоха от нашето божествено човешко развитие на тази планета праща учители такива, каквито са необходими. Учител означава Христос. Не само он е Исус, е Христос. Защото ако он е Христос е нещо, нема той е донесъл автомобилостроенето. Нема той чрез него е дадено самолетостроенето. Нема тези технологии, които имаме компютъри и така нататък. Има много кръстосовци, които слизат на земята и изпълняват своите задължения. Аз съм един от тези хора. Но ние... Точно щях да питам, мислите ли, че имате мисия? Не само, че имам мисия, аз съм учител по история на божественото човешко развитие на тази планета. Всички, като Исус, Моисей, Мохамед, Мирза и много други, които са слизали, има учители от по-голяма величина, има учители от по-малка величина, в малки населени места и така нататък. Говоря за учителите, които носят познанията за развитието, от них гадатели, магови и така нататък. Защото това са огромна разликата между тях. И аз се раждам, за да мога да предам познанията на хората или това учение, което носим, се нарича Възкресение на мъртвите. А мъртъв означава неразвит в предмета, по който преподаваш. Добре. Уважаеми зрители, вие сте с предаването Пътят на ТВ1. Днес тук на гости са ни господин Кръстьо Ангелов, архитект Надежда Соколова и спортният мениджър, нали така, да. Виктор Кирков. Говорим си за една много сериозна тема, за едно много голямо училище, в което всички ние се намираме, но някои от нас са в първи клас, някои са във втори, някои успяват да завършат гимназия, да отидат на абитуренски бал. Може би образно се изразявам така, както вие подходихте. И може би сега от тук насетне ще ни обясните по какъв начин вие работите. Как преподавате вие вашите уроци на нас, учениците? Ами, за всеки един, който идва при мен, аз имам, така да се каже, изготвена програма на работа. И винаги казвам, ако трябва да строим една къща, примерно с вас, нямаме дом, купваме си место. За да построим дом, трябва да изчистим местото, да извикаме архитект, да направи... Имаме архитект. Да, имаме, да направи проекта и започваме да градим. Но без да изчистим местото, без да го подготвим, нали, няма как да строим. За да започнем да строим този нов обект, за който аз говоря, той се нарича Дом на Бога. Тези сгради, които наричаме църкви, джамии, синагоги, те са божествени, но те не играят такава роля важна за измъкването на човечеството от ада, в който се намираме сега. А каква е тяхната роля? Тяхната роля е детска роля. Това са храмови на деца, които се разделят на паши и там, нали, играят помежду си. И все още децата се играят. Дори ръководителите на държавите не са все още с детско съзнание. Защото тази земя има план за развитие от 0 до 15 хиляди години. А ние се намираме в момента не 2020 година, се намираме 6020 година. Защо аз знам, а децата не знаят? Еми, защото те още не са почнали да учат тези предмети. Не е слязло при тях това учение и затова те все още са в невидение. Ма как може този човек откъде да знае? Еми, знае как Джонатан Асов донесе тези компютри, с които други се родиха след него и направиха клоните на дървото още. И така виждате докъде стига компютеризацията и нейното развитие. Това става с хора, които се раждат от земята и обогатяват тези позиции. Така че училището сега започва за нас. И ние вече трябва да оставим храмовите. Трябва да оставим тези неща в миналото като деца и да започнем за първи път в своя живот да изграждаме дом на Бога. Но първо се гради тук. И после се гради на земята. Първо трябва да изчистим тук. И тогава християнството тук трябва да изчезне във всичките му форми. Мюсюлманството, будизма, кръщанство, комунизма, капитализма.
щом ще строим божествен свят, тук само трябва да има Бог и признание и чрез неговите науки и технологии и архитектите, които ще се раждат с новите проекти в различните сфери и в спорта, и в музиката, и в строителството, много промени чакат човешката цивилизация. Това, което се случва в момента, нали, с коронавируса, едно почукване на вратата на разумите на човечеството, ами сега на къде, как ще се справите с тези неща, ако аз ви изоставя? Къде съм аз на всички тези ваши детски учения? Защото мен ме няма. Вие викате, но аз не ви чувам, защото дядо Коледа няма. Светци няма, апостоли няма, Господа Исуса няма, Отец няма. Няма Буда, няма Кришна, няма такива хора. Тогава ние кого викаме? И затова и човешката цивилизация е в толкова плачевно състояние. Моята задача е да измъкнем и задачата на тези, които са ме пратили на земята, да си помогнем взаимно, защото не съм само аз, имам много други хора и като композитори, и като спортисти, артисти и хора, които са напреднали, те са със златен разум. Точно с тези хора ние ще направим прогреса и ще започнем изграждането на Божествения свят. Споделяте ли, вие сте негови ученици, така ви приемам аз, споделяте ли всичко това, което той казва за християнството? Вие мисля, че казахте, бях християнка, а пък Виктор каза, аз съм кръстен, нали? Да. Така, как се промени вашето отношение след срещата с господин Ангелов към християнството? Въобще към религиите? Пак аз ще съм наред. Васил Устинов е доста така известен артист и човек с изключителен поглед, според мен. Има една много тънка книжка. Тя се казва «Без предразсъдъци». Когато човек застане и слуша кръсти без предразсъдъци, тогава почва да разбира нещата колко са всъщност прости. Християнството, исляма, буддизма, в основата си имат едно и също послание и после става едно тълкуване. И Дънов казва, когато стигнеш до чистия извор, няма да се върнеш на мръсния или по-надолу по течението. Това е нещо, което аз чувствам, като съм около кръстил. И това беше причината и християнството, и другите такива учения да ми се сторят по-скоро, даже не на начален етап, ами нещо, което мога да остава като подолен извор. Виктор? Ами, при мен нещата винаги са били под формата на... Аз действам логически, търся логически първопричините на нещата. И макар, както казах, да съм бил кръстен, да съм влизал и аз в търсенията си в църква, винаги съм бил убеден в превъплъщенията. Винаги съм знал, че това не е моят първи живот и че няма да приключи съществуването ми с този живот. И в тези търсения, пак казвам, аз не намирах точните отговори на въпросите, които имах. От всичките духовни книги, нека ги наречем духовни, това книгата, в която намерих най-много отговори, е около 20-30 страници и тя е писана за Петър Димков и се нарича «Живейте 100 години». Вътре има практически указания, които са ми дали много ясен път в живота. Но те също са един много начален етап. Това, за което говори господин Ангелов, това са нещата на бъдещето. Той получава информация, която аз не съм срещал другаде в тези духовни, така наречени книги, и затова аз виждам приложение на думите му в живота си. Водя един добър живот, чувствам се комфортно, чувствам се творец на съдбата си, което за мен е важно да бъда творец на собствения си живот. Той каза, получава информация. Господин Ангелов получава информация. Откъде получава информация, господин Ангелов? Така е, получавам в момента и вие имате връзка с студиото. Примерно имате си там някаква слушалка. Примерно казвам и оттам ви направляват
мен също... Вашата слушалка с кого е свързана? Моля? Вашата слушалка с кого е свързана? Моята слушалка е свързана с тази небесна организация, за която аз ви казах, която аз наричам и която е Министерството на образованието, на Божественото министерство, не като нашите министерства, които в този вид в момента представляват. Там са сериозни хора, които са натрупили опит. Да не казвам, няма как да се сметнат годините, защото не се броят. И нещото, което изпълнявам тук, аз съм учител в начално училище. По история на божественото човешко развитие. Можете да се представите Исус в средното, в висшето, в... защото според развитието на хората, тъй като ние в момента започваме човешката цивилизация, нашата цивилизация, те първа започва училище. До сега е карала по-детски. Най-развитият човек на Земята е на 6 годинки. 6000 години се равняват, една 1000 години се равняват с едно минаваш първи клас. Още 1000 години втори клас. Вземи ги 15 000 години, вземете ги 15 години и ще видите 6 детски, подготвителна, тръгваш първи клас и завършваш седми клас. И имаме вече да изкараме още колко 6 до 15-9 години. Ние сме почнали 20 години, но така или иначе трябва да го започнем. И както ви казах, мен ме разбират по-добре хората, които сега са на 6 години и те онези, които са си борили и търсили в живота това, за което аз говоря. Не всички ще ме разберат, че има хора, които ще казват, че ме проклинат и така нататък, защото те мислят, че аз искам да им отнема или тези, които са ме учили, искам и да им отнемем нещо, което за тях е прекрасно. Коя свеж е изкопала лози? Коя е икона е учила човека на училище? Коя църква е направила човек професор, академик? Тези момчета нема в църквата с тези технологии, учики владика или там имам или някой друг. Нема от Мека, Йерусалим и Тебе дойдоха телефоните, самолетите. Времето, в което живеем, няма как да разсъждаваме по-детски вече. И затова трябва да се преструктурираме, трябва да направим тази промяна. И той спомена Виктор, аз съм творец на съдбата си. Да, защото всеки човек трябва да твори съдбата си и ако нещо иска да допълни съдбата си, творецът около него е създал хора и той трябва да ги открие тези консултанти, за да може да ги използва. И когато ги използва, той се развива в правилна посока. Един президент, когато стане президент на една държава, той си избира съветница, защото не може да бъде компетентен във всички сфери. Всеки човек от нас е президент на собствения си живот. И ако ние нямаме подобни съветници във всички сфери, в които се развиваме и не сме предани към тях и те към нас, ние нямаме Бог. Хората... Ние нямаме скоро се развиваме, да. Хората, които идват при вас, идват защото искат да творят съдбата си, или идват, защото очакват вие с една магическа пръчка, като лечител, да оправите техен конкретен проблем? Втория ви въпрос е по-точен. Идват с магическа пръчка, да не се отнеме. Аз не съм магиосник. При мен стават много неща, много чудеса. Виктор е бил свидетел, например, Валю Михов. Когато дойдоха, той беше също свидетел. Споменавате втори път Валю Михов. Може би да, трябва Валю да Михов разкажем, е, макар че по-нататък един, в разговора исках да ви питам. Добър мой приятел и човек. Да. И фактически с него седнахме на маса. Какъв и беше неговия случай? Защо дойде той при вас? Важен е, защото вие попитахте за чудеса. Да. Нали? А това е не е единственото, но е едно от чудесата. Конкретен пример, познат човек. Седнахме на масата и аз бях подготвил, те бяха 4 човека и аз 5. Бях направил 5 шопски салати, ракия, мента, мезета и както обикновено трябва да кажем на здрави. И казах, Валю, какво ще пиеш? Той казва, аз не пия. Измъкна една чанта с много лекарства. И аз му казах, Весе, а тук не си при лекаря, тук си при Бога. Тук няма лекарство. Ако вярваш в Бога, пи, няма страшно. И той казва, ама
ако ми стане нещо, аз казах, съмняваща се, че Бог може всичко. Удари му, ако умрем, нали, ще умрем всичките заедно. И той каза, праси, фърли чантичката. И ударихме по няколко, така, една-две ръки и ударихме. И по едно време той стана и започна така да се разкършва. И казва, Кръстю, какво ми направяме? Викам, що е, господин Миков, той не си доволен, виж в мезета, работа всичко тук, посрещнахте като приятел. Той ка, не бе, ами мен ме стана леко, яка. Ми, нищо ми няма, аз викам, мога да лете, аз си пошегува, викам, кой ще лете, ще е вънка, да не щупиш прозореца, да като хукнеш навънка. И той се засмя и всъщност тогава той започна да разказва защо е дошъл при мен. Той казва, че след 25 дена, той го казва в много телевизии, на много места. След 25 дена е трябвало да ходи в Париж, в една болница, в която да му направят операция на сърцето и операция на дисковата херния. А подаграта, казва, която имам, за нея лек няма. Поне никъде не съм получил. А ти ви какво ми направи, сега нищо ми няма. Абсолютно чувствам се напълно здрав. И аз му казах, Валюто от ракията, той е какво сложи вътре? Викам, Божията любов. Той ми погледна и каза, Кръсто, много любов, бе, много нещо. Тогава му казах, Валю, нали е казано, че Бог казва на всеки го ще дам според делата. Може хората да казват, че си някакъв лох човек, че си, примерно, човек, който не става за нищо, но днеска Бог каза, че те обича, защото Той те върна това, което си заработил. Твоята добрина, твоята любов към хората ти я получи. Да, така е, Той я получи. Получи е Виктор, получи е и тя. Не аз давам на хората, не аз правя. Те сами работят за чудесата си. Така че много малко трябва на тая страна, за да се променим. Какво значи да се разделим с тези храмове? Ми ще се разделим. Ние се разделихме с колко чифта обувки сменихме от деца. Растем и сменяме обувките, сменяме дрехите. А една Библия 2000 години. И как може с един учебник да завършиш висше образование, когато преподавател на този учебник самия той не го разбира? Така че времената, в които живеем, вече тези хора трябва да го разберат. Ние не сме против тях. Бог не е против тези хора, защото не можеш едно дете да го накараш да стане на 20 години. То трябва да мине по етапния ред. Нашето детство приключват. Ние трябва да излезем от ада. Нали, ада е заслан с добри намерения и времето, в което живеем, трябва вече да се усмихнем на миналото и да потеглям по една нова божествена пътека. Изкачването на небесната стълбица означава, четеш буквара, вземаш си образованието, качва се и почваш четанката, после стъпаш на четанката, вземаш литературата, а ние не сме се качили нито един сантиметър. Има ли много двойка джи между хората, които идват при вас? Много има. Какво правите с тях? Упорствате ли? Опитвам се да им пиша по една тройка, ама горе господаря ги пиша, аз не ги пиша. Ами съжалявам много за хората, защото мен ме боли. Когато знаеш, че имаш много хляб, а народа гладен, и когато идват при мене, аз им раздавам хляб. Храня ги с божествения хляб. Когато се тръгнат, Господ казва, ама Кръсто, ами те се забравиха хляба на масата. И аз казвам, Господи, ти беше свидетел, ти дойдоха за един хляб, аз им дадох три. Но слепи дойдоха и слепи се тръгнаха. Те не са свикнали да се учат как се съди лози, как се подрежда, за да едат грозди. Те искат грозди в... да им дадеш. Няма такива работи. Тези хора работят за гроздето си и се го изкарват. Знаете ли какво ми каза Виктор, когато направихме първия разговор с него и когато разбрах за вас? Да. Той ми каза, Кръстю ми помогна да изкореня плевелите от главата си. Нали така беше? Да. Така е. И това всъщност много ме впечатли. Аз тогава не, че сега знам, ама тогава пък нищо не знаех за Виктор, не знаех какви плевели има в главата си, какво е изкоренил, как не са случили да нещата. Да, разбира се, че не е нужно да знаем. Важното, че той го каза, значи се е освободил от нещо, което го е затормозявало, нали? Или? Да, Малкият принц, знаете, че той
махаше боябабите от планетата, защото те можеха да завземат всичко. Слава Богу, нали, явно моите боябаби са били малки и успях бързо да ги изкореня. Надежда, вие нещо за плевелите? Ами, много е интересно. Какво означава плевели? Когато имаме много информация, както аз може да се кажа, че имах преди да срещна Кръсти от различни източници, човек не е сигурен и се чувства като че ли не може да различи черно от бяло. Кое е правилно, кое е неправилно, кое е добро, кое е лошо. С Кръсти тези отговори идват като че ли сами и аз мога да кажа, че до тук не са ме подвели. Да. Само силно вярващи хора, силно вярващи в това, което вие проповядвате, ако така е правилно да се изразя, само такива хора ли могат да се справят с проблемите, защото става ясно, че при вас идват хора, които търсят разрешаване на здравословни проблеми, нали? Значи, правилното е преподаване. Проповед, учителите не проповядат, преподават. Аз съм преподавател. Преподавател, а пък тези в църквата са проповедници. Те проповядват. Разликата между нас е огромна, защото аз съм се родил не само за хората, които идват при мене, защото ние трябва да подготвим научно хората. И те трябва да променят себе си. Как можем да помогнем на себе си, като се учим? Плевелите, или както съм казал, тъмнината изчезва със светлината. Загасете тези прожектори и тогава злото почва да властва. Но когато пуснем светлината, злото го няма. Когато ние имаме познанията вътре, няма как злото да властва на човек. Ето защо се страхуват хората? Защото нямат познанията. Защото някой им е говорил за края на света, за апокалипсис и така нататък. Няма такова нещо. Защото това са съвсем различни неща, но както казваше там в една приказка, ако слушате другия път, ще ви ги разкажа. Защото това са истински, реални неща, които ние трябва да пременяме. Аз мога много, много да помогна не само на България, казвам го, защото на света, но те не трябва да чакат аз или Бог да им отнеме така с пръчката. Ние трябва да почнем да чистим. Какво значи плевелите? Ами започваме да изоставаме тези институции. Тези средства от тези институции ще ги вграждаме в детски градини, детски ясли, в майките, които ще раждат деца. Защото коя градина дава хубави плодове? Сега насаждаме градината, но минава 10 години и ние сме съдили друга. И тогава какво ще правим? Както в момента онова, което имахме като плодове, изчезна, а сега нови нямаме. А трябва да си градината, на всяка година трябва да се съдят. Ето новите дръвчета, които ще започнат началото. Това са майките, които ще родят новите деца. Ние ще създадем най-прекрасни условия. Нашите парламенти, европейски, световни и български, ще трябва да вземат решение, че тази жена или изобщо жена, когато в семето ѝ бъде посято в отровата, тя трябва да получи професия майка и да получава заплата, защото ще трябва да произведе на държавата, на планетата, на семейството един ценен кадър заедно с учителите в образователната система. И ако тя роди три деца, и ги отгледа и възпита по най-добрата система, защото нейната заплата е заплатата на учителите и ще върви според продукта, който варим. Гроздето, което получи, е по-скъпо. Ако е по-лошо, ще бъде по-евтено. Тогава ще стимулираме хората и ние ще варим хубава продукция и тогава ще имаме хубави кметови, хубави ръководители на планета и всичко. И тогава Земята ще бъде една цяла държава. Няма да има национализъм и фанатизъм, както сега, между религии, между партии и патриотизъм. Нашия патриотизъм, ако го има, ще бъде за цялата ни планета, за растежа, за развитието, за всичко. Така че програмите, които носа, те са с 2000 години напред. И те се намират горе, файловите, както от компютъра, как теглите информация. И при всеки зададен въпрос, Бог ми е казал, когато отидеш, не си прави записки.
аз ще говоря вместо тебе. Този телевизор, когато го пуснете, той работи. Откъде идва програмата на телевизора? От студиото. И мен от студиото ме ръководят, наблюдават, за да можем да дадем на този свят възкресение, защото мъртъв човек се нарича духовно непросветен човек. Имам чувството, че от студиото са ви съобщили как трябва да изглежда новото устройство на Земята, в какъв нов строй трябва да живеем. И в тази връзка искам да ви попитам, описали ли сте всичко това, което ви е продиктовано от студиото, в книгите си, които аз дотам не успях да стигна, само погледнах отгоре-отгоре всичко това, което се среща за вас в интернет. Описано ли е? В книгите е описано за начинаещи. Така, те са примери, които аз... За предучилищна възраст, за тези така, ли? Така, за начално училище. Аз ги водя като теми за размисъл. Виктор много пъти така ми е задавал въпроса, но господин, защо не отговаряте на такива въпроси от по-голямата сложност? И един ден ми зададе такива въпроси в един затворен семинар правихме. И аз му отговорих и той се усмихва. Що е, Виктор, и се смееш? Защото вика, никога не сте отговаряли на тия въпроси. Викам, защото никога не са ми задавани. Много е важно кой седи срещу мене, какви са неговите познания, какво иска да разработи, за да му кажа това, което иска да го асимилира, да го вземе и да го вгради. Защото да, когато започва да го вгражда, отгоре му се помага. Да, едва ли в един час предаване може да се отговори на всичките въпроси. Да, го казахте. Да, скъпи зрители, вие сте с предаването Пътят. Наши гости днес са Кръстьо Ангелов, Виктор Кирков и архитект Надежда Соколова. В нашето предаване много често е ставало въпрос за акашови записи, за деца индиго, за различни енергийни практики. Говорили сме за ясновидци, говорили сме за Петър Дънов, за Ванга, за Слава Зеврокова, да не изреждам всичко това, за което е ставало дума тук. Какво е вашето отношение? Към общия сбор, който изборихте? Към всичко това, за което споменах ами, сега. Ще има, за акашовите записи, има примерно. Има два вида. Акашови записи не съществуват. Не съществуват според вас. Мога да ви отговоря по един много съвременен начин, защото тези записи, които се търсят в България, както и Ванга, както и тези руски гадатели, по-големите, така да се каже, магове, говорят, че България е център енергиен, че България е една зона, която Бог обича и най-вече, че в България се е намирал тъй нареченият Давидов ковчег. Людмила Живкова също е запозната с тези неща и тя също е участвала в издирването, имала и желание този ковчег да бъде намерен. Мен много пъти са ме питали, съществува ли такъв ковчег. И аз казвам, да, съществува, но не Давидов, а Божествен. Къде се намира? Повечето от тези хора показват, че се намира в Странджа Сакар. И те казват, наистина ли се намира там? Аз казвам, да, в Странджа Сакар. Вие знаете ли къде се намира? Казвам, разбира се, че знам. А защо не сте казали до сега, защото никой не ме е питал? Всъщност... Къде се намира? Къде се намира ли? Човека е казал Бог, сътворих човека от пръс. Значи, това нещо се намира в главата на една земя, която се е родила в Странджа Сакар и се нарича файл, а не ковчег. Само, че запечатан. Те файлове, които ги имаме ние, това е ковчега. Ето, аз нося този ковчег. Той е с мене. Той пътува навсякъде с мене. Но как ще го намери Стаменов, моят приятел, примерно, като копаят там на колко места по земята, извънземни, не знам кой, не знам що. Ябълка се взема от горе, не се взема от земята. Да. От земята вземат ясновиците, гадателите, те се гадаят с Богородички, с Света Троица, с Иван Георги там, Свети Георги и такива. Не съществуват. Това са митови неща. И затова и тяхните учения не са с точност, те са с плява и има някоя истина. И те не могат да помогнат на хората да излезат от ситуацията, камо ли да спасим света. И на Петър Дънов ли учението е такава?
Петър Данов има три неща, които са в фазата на това, което аз говоря, защото Петър Данов, знаете, той е бил човек на църковни хора и естествено не всеки човек може да отиде в Съединените щати, па и днеска. И имал е тази участ, ходил е там и той главно среща с различните вероисповедания, най-вече го привличат евангелизма и другите учения, които няма икони, няма такива неща. Или това, което Данов е описал, това са неговите познания, върху които той е оформил като личност на тази земя. Той има три познания, три неща, които надхвърлят нормата, както ние ги наричаме пророчески, които са се сбъдвали и се сбъдват. Едното от тях е, погледнете децата, които се раждат, все по-красиви и все по-красиви. Да, ние виждаме, че днеска в едно училище всяко момиче е красиво. На времето имаше 2-3, а сега всичко е красиво и момчета. Няма да продължавам, ще се спра на най-главното на Данов. Той казва, България има да извърши една велика мисия. До тук стига той. Каква е мисията? Някакъв нов сорт картофели ще сеем. Някакво грозди нов сорт, който го няма в света ли? Какво България ще направи? Каква велика мисия има? Според вас? Ето това, което говоря в момента. Защото човека, който ще се роди и който ще има тези файлове, ще бъде българин. Ще се роди в България. Но това не значи, че България е велика държава. Не трябва да копираме Израел. Защото те си помислиха за велик народ. Няма велики хора. Само Бог е велик. Има хора, които трябва да свършат работата. Да. И аз съм се родил да свърша работата. И ако този народ иска наистина да бъде народ, ако този народ, защото българин не значи аз, значи турчина, значи арменица, значи китайца, значи... Но ние сме божествени хора. Светя в една градина. Не християнска, мисулманска, комунистична и така нататък. Времето на илюзиите, на разпокъсаността, защото дяволът това иска. Да разпокъса хората, за да ги владее. Ние сега ще му отнеем властта на дявола. Ние сме противници с него. Нали, наричаме го паднал ангел. И той съществува и в момента точно той, така да се каже, манипулира обществото. Така че Данов е прав в това нещо и тези негови предсказания са истински и те могат да се сложат към познанията, към съвременните познания. Другите вътре има неща, които и стават, които не стават, като всеки човек. Искам да отворя и темата за молитвите, защото предаването ни голямо-голямо ме свършва и единия час се оказва късичък за такива сладкодумци като вас. Вие ползвате ли молитвите, които господин Ангелов е създал? Ами, както ви казах, аз искам да се чувствам творец на съдбата си. Чел съм молитвите, които той дава, но предпочитам, за да мога да усещам нещата, за които се моля, да бъдат казани с мои думи. Съвсем. Да. Надежда? Аз от своя страна права и молитвите на господин Кръстю Ангелов, пак той в повечето случаи го казва. Това не са неща, които той е написал, а това е неща, които той е избрал. Затова се доверявам на това, което той казва на хората. Разбира се, и аз имам своите собствени думи, своите собствени желания и търсения, които също споменавам. И мисля, че това не противоречи по никакъв начин на това, което той учи. Бог кои молитви чува повече? Тези, които изричаме със собствените си думи, които са продиктувани от собствения ни глас или онези, които са записани някъде и които е трябвало да научим във време. Поначало молитвата е създадена в началото, когато човечеството е все още в детска възраст. Затова винаги се казва молитвата лози не копае. Виктор вече навлиза в да изгражда себе си, както се казва, като твореца. И той е разбрал истината на това, което говоря и затова по този начин процедира. Той използва някои думите, но моленията, които са направени за деца, те ги ползват и тяхното съзнание се насочва в една точка. И все още, нали, при тях молитвичките, детето малко, мама, искам колело. Нали, ами таткото да кажем, ако имаш такива оценки, ще купим колело. И молитвата се изпълнява или не се изпълнява. Ето ние към Бога по същия начин се едно, че искаме колело или искаме нещо друго. Но вече ние трябва да си
и изкарваме парите за колелото. Една част от хората все още молитвите ще вървят, защото те са на годинка, на 2-3, а най-възрастните, да го кажа, на земята в момента са на 6 години. Тук според развитието на разума. Така че 6 годишните се започват вече със своята мисъл. 24-часовата мисъл, действия и дела, това е молението. Върху нея се дава и наградата от Бога. Още малко за молитвите искам. Имате доста молитви, с които бихме могли да се обърнем към Създателя, към Бог. Но имате една молитва, която е специално за Аллах. Наричате го Създател, да, в молитвата. Това не обърква ли тези, които ви се доверяват? Аз много ви благодаря за това въпрос. Да, обърква и то много. Много обърква хората, защото дори в първичното мое така изказване пред майка ми, пред децата ми, те така се стъписаха, защото и аз като тях, като съм бил малък, майка ми ме е кръстила. Ходил съм в по някой път да паля по една свещ, съм минала с колата, но не съм бил така ревностен човек. Но край на краищата, когато минах през всичкото това нещо и когато Бог от небето примерно проведе разговора след всичките недостатъци, когато ме питаш къде е Богородица, ангела, който ме обучава, къде е Свети Георги да бучне това зло, което тормози и така нататък, аз винаги отговарях, аз не знам, нали затова те търся, да ме научиш, да ме кажеш. И в една от тези вечери този ангел примерно ми попита, който говори от името на Бога, защо падеш ти свещове кръсто? Казваме, нали те е казал Бог, да кажем Отче наш, да се прекръстим, да погледнем към светците, към Господа Христа, към Неговата майка, да се помоля на тях и те да се застъпят пред Тебе, Господи. Той се усмихна и казва, свеща съм я дал да я палите, като ви угасне тока. Тя няма никакво друго предназначение. И когато ходиш на училище, учителя свещ ти караше да палиш или да запалиш една свещ в разума, за да станеш човек. Казах да запаля в разума, за да стана човек. А защо ми наричаш татко? Защото татко е човек, който ляга върху жена. И аз му слагам семе, той го посява в тестисите на... Тоест посява го в утробата на жената. И детето, когато се ражда, това е отец, папа, татко, това е майката. Аз съм вашия Бог и Създател. Аз съм Алах, аз съм Бог, аз съм архитект, аз съм Създателя, Алфата и Омегата и така нататък. Но аз не съм в Мека. Аз не съм в Йерусалим, аз не съм в Тибет, аз не съм чрез църквите и джамиите, защото това са, както се казва, вертепи и търговски центрове. Те нямат нищо общо с израстването на вашия разум и развитието в тъй наречения духовен план. Ето това беше началото на това, което аз правя и после вече се отварят файловете на миналите животи, на дейността ми и така нататък, всъщност кой съм бил, какво съм вършил и така нататък. Хващам се за една ваша дума, че онова, което разказвате, е било началото за вас. Аз бих искала да ви помоля това да е началото на нашите срещи с вас и ако позволите да ви поканим отново, защото времето ни свърши, а пък мисля, че има още какво много да ни разкажете. Слагаме точка тук и си обещаваме да се видим пак. Добре дошъл сте. Благодаря за вашата покана. Ще ви поканим отново. Нашият екип е отворен към подобни срещи. Благодаря и на вас за това участие. Специално благодаря на Виктор, че ми отвори очите. А сега по традиция ни завършваме с притча нашето предаване. Сега за вас и за нашите зрители традиционната притча. По пътя с Бог. Една нощ един човек сънувал сън. Сънувал, че се разхожда по морския бряг заедно с Бога. По небето проблясвали сцени от неговия живот. При всяка сцена той забелязвал двойни следи от стъпки по пясъка. Едната била неговата, а другата на Господ. Когато проблясва последната сцена от живота му, той погледнал назад към следите от стъпки в пясъка. Забелязал обаче, че много пъти по жизнения му път имало само една следа от стъпки
и че това ставало през най-тъжните и унизителни периоди в живота му. Това го разтревожило и запитал Господ: «О Боже, ти някога ми каза, че след като те следвам, ти ще вървиш винаги с мен. Но аз забелязах, че по време на най-трудните моменти от живота ми, по пясъка имаше само една следа от стъпки. Не разбирам защо, когато най-много се нуждаех от теб, ти си ме изоставил сам». Господ му отговорил: «Мило мое дете, аз те обичам и никога не бих те изоставил. По време на твоите изпитания и страдания, когато виждаш само едни стъпки, то е било, защото аз съм те носил на ръце». Скъпи приятели, днес в предаването Пътят ни гостуваха лечителят Кръстю Ангелов, спортният менеджер Виктор Кирков и архитект Надежда Соколова. Благодаря им за това участие още веднъж, а вас ви очаквам и следващата седмица по същото време. Останете с програмата на ТВ1.